Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно малко преди началото на новия шампионат във Формула 1. Естествено, в центъра на вниманието отново е голямата битка между Нико Росберг и Луис Хамилтън. Като започвам с въпроса на Александър Тасев, който ме пита дали според мен Нико Росберг ще бъде по-силен психически през тази година, ще бъде ли по-агресивен от миналата и дали пък предимството не е на страната на Хамилтън преди факта, че той в крайна сметка спечели шампионата през миналия сезон. Да, изключително обсъждана тема с страшно много гледни точки към нея. Кой от двамата претенденти реално за спечелване на шампионата е в по-изгодна позиция, кой ще бъде по-мотивиран, по-амбициран, по-силен в голямата битка, която очевидно отново предстои поне в първата фаза на първенството, ако се съди по всичко това, което се говори като предварителни прогнози за предимство на Мерцедес. Според мен, Хамилтън е в по-изгодната позиция по няколко причини. Първо, защото той се чувства много по-уверен тогава, когато вече е успял да спечели още една световна титла. В личния си живот Хамилтън има няколко много съществени промени. Самият той възприема първата си титла, тогава, когато успя да се пребори с Фелип Маса, като един успех, който е далеч зад него в миналото и който е постигнат в огромна степен благодарение на баща му и благодарение на пътя, който той има до този момент с Макларен. Тоест един успех, който не е напълно негов. Докато титлата от миналата година Хамилтън в огромна степен чувства като свое 100% лично постижение. Баща му бе далеч в огромна част от шампионата. Той спечели с автомобил на Мерцедес, където трябваше да изгради своята позиция в битка срещу Нико Росберг, който бе пилота на Мерцедес в предишните сезони. Мисля, че Луис е абсолютно далеч вече и от тези колебания, които имаше в карането си, породени от проблемите в личния си живот, във връзката си с Луис Шерцингер. Смятам, че е много по-силен от гледна точка на това, че действително успя да преодолее и подобен тип незгоди в живота си. Според мен побеждаването на Луис ще бъде изключително трудно през тази година. Колата като технология, като техника, мисля, че в огромна степен ще бъде удобна и за двамата. Те имат и много така в някаква степен идентичен начин на каране. Въпросът е кой ще настройва по-добре и в коя част от уикенда ще бъде по-удобна за Луис. Ако той отново концентрира вниманието си предимно върху състезанията, така както бе миналата година, нещата ще са близки като развитие, ако обаче и Нико тръгне по този път да бъде малко по-концентриран върху начина на работа на колата в състезанието, а не да реагира по превъзходен начин в квалификациите, да успее да побеждава Луис в квалификациите, но след това да губи темпо в хода на състезанието, било то поради прекомерно износване на гумите, било то просто поради по-големи трудности с управлението на задвижващата система, с настройването на спирачките, тъй като примерно това беше основният проблем в Монца. Един куп детайли има, които са в тази посока на разсъждение. Сега, Луис каза неколкократно и действително може би ще се опита да победи Нико и в този аспект, в квалификационно темпо, тъй като той е изтъкан от желание за успехи и от амбиции да побеждава, да запише името си сред най-великите и така нататък. Просто цялото същество на Хамилтън е посветено и някакси работи за това да постига големи успехи, да бъде на върха на спорта, с който той се занимава. Амбицията при него наистина може би по-голяма, отколкото тази при Нико. Но силата на Нико, това с което той успяваше през миналата година да побеждава Луис, бе първо изключително добра бързина, неочаквана от страшно много специалисти от една страна, от друга страна
постоянно, изключително концентрирано представяне в състезателните уикенди, без да пропуска възможностите, които Льюис пропусна, например, в квалификациите в Австрия или в Великобритания или на Монца. Просто смятам, че Нико също би могъл да е още малко по-силен в сравнение с онова, което бе през миналата година. Но ако насочи усилията си към по-добър начин на представяне в състезанията, вероятно ще бъде още по-интересно. Като цяло обаче, с риск да не бъда съвсем коректен, смятам, че след това, което се случи през 2014 година, след финала на сезона, Льюис е в по-добрата позиция и за 2015 година. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро с други ваши въпроси.